Съставни части на машината. Тук виждаме микроконтролера, старт бутона, двата гумирани зелени вала, които са задвижвани от стъпкови мотори вътре. Този гумиран вал върти съда, а тези два вала изтеглят етикетите. Тук виждаме още един четвърти вал, който е опорен вал с прорязани процепи. Този вал може да бъде местен на 4 различни позиции, в зависимост от това какъв е диаметърът на вашата бутилка или като цяло съд. Това тук е притискащият механизъм за съда. Този притискащ механизъм притиска ето по този начин бутилката към двата вала, към опорния и към зеления, който го върти. Ето това се получава на празен ход без етикети. Тези два детайла тук служат за ограничаване на съда. В зависимост от големината на съда, те могат да бъдат и разменяни, десния да стане ляв и левия да стане десен. Ето какво се получава чрез фиксираните ограничители. Притискащият механизъм има две позиции. Статична и тази, която е динамичната на пружина, с идеята да махате и да слагате съда по-лесно, без да променяте позицията на притискащият механизъм. Ако дигнете по-силно, вече изменяте като цяло позицията му. В задната част на машината виждаме стойката за ролката, заедно с двата ограничителя. Ограничителите са на магнити. Това е самата стойка за ролката. Този детайл в средата представлява спирачка, която спирачка също може да се движи по протежението на цялата стойка. Тя също е на магнит. Спирачката служи за спиране на ролката, когато тя олекне и има малко етикети върху нея, за да не преплъзва. Стойката също има посока на монтиране, като тези езичета в двата края трябва да бъдат в задната част. В задната част на етикетиращата машина може да видите 4 крепежа, на които се слага стойката с ролката с етикети по този начин. Също така виждате два ограничителя за лентата с етикети. Допълнително фиксират лентата и я изправят. Виждаме една от най-важните съставни части на машината. Това е ултразвуковия датчик за следене на етикети. Той също чрез развиване на ръкохватката може да бъде местен в зависимост от това къде ви е удобен, как сте си позиционирал съда. Също така се вижда захранващият кабел, стартиращият бутон и ето тук отдолу виждаме и куплун, който служи за присъединяване на външният старт педал, който може да замести червеният бутон в предната част и да го натискате с крак. Преди започване на работа с машината, трябва да прокарате по определен път етикетите и да обучите вашият ултразвуков датчик на вашите етикети. За целта, след като вече сте сложили ролката с етикети, етикетите трябва да минат под този метален вал, да минат през датчика по този начин. Датчика е шлицов и има процеп.
и етикетите минават през него. Сега трябва да обучим датчика. За целта позиционираме процепът на етикетите да съвпада с тази черна стрелка. Етикетите трябва да бъдат в покой, без да ги движите. Задържаме жълтия Teach бутон, докато светне светодиодът T, и след като светодиодът светне, отпускаме бутона. Сега задържаме, докато светне, и отпускаме. Мигането на светодиода T означава, че датчика започва обучение на процепа. Което отнема няколко секунди. След като светодиодът изгасне, можем да преминем към обучението върху самия етикет. Ето, изгасна. Това означава, че вече си е запаметил процепа. Следващата стъпка е да сложим на произволно място датчика спрямо етикета. Отново задържаме Teach, този път за кратко. След като светне светодиода T, отпускаме. Задържаме, светва и отпускаме. Тук процедурата е по-бърза. След светодиода изгасна, значи се е обучил и на етикета. За да сме сигурни, че сме направили обучението правилно, може на ръка да придвижите етикетите и да видите, когато минава процеп, дали светодиода O светва. Това показва, че сте обучили датчика правилно. Когато види процеп, светодиода O трябва да светва. Ето по този начин. След като приключихме с обучението на датчика, преминаваме напред с лентата. С ръка избутвате максимално напред, докато етикетите се покажат над зеления вал. Тук може с въртене леко на зеления вал и да се помагате с ръка, изкарвате етикетите над зеления вал. Изтегляте колкото е нужно. След това етикетите трябва да минат между тези два вала, между притискащия вал и между другия зелен вал. Ето по този начин. От задната част вече може да издърпате спокойно колкото е нужно. И след като позиционирате правилно етикета да е перпендикулярно на съда, притискате с опорният вал. След като сте поставили правилно етикетите на машината, трябва да настроим микроконтролера, който има 4 бутона. M е бутона, с който се влиза в менюто и чрез който се потвърждава. Имаме стрелка наляво, стрелка нагоре, с които се движим и увеличаваме стойностите. Бутон C, с който се трие. Задържаме бутона Temp, за да влезем в менюто. Първото, което виждаме, е изборът на език. Може да изберем български. Отново потвърждаваме с бутона M. За тези от вас, които са закупили машината с възможност за работа в един етикет и в режим 2 етикета, виждате тази опция. За тези от вас, които имат машина за един етикет, тази опция няма да я видите. Избираме един етикет в случая. Параметърът Offset Stop може да бъде изчислен след като измерите дължината на вашия етикет и използвате нашето приложение, което може да намерите в веб страницата. Ето тук на телефона виждате в нашата веб страница калкулатор. Тук излиза нашето приложение, избирате един етикет, процеп между етикетите в случая 4 мм, дължина на етикет 80 и диаметър на съда, например 90. Потвърждаваме с изчисляване и приложението ни изчислява какъв offset stop и време за движение да сложим препоръчително. Offset stop трябва да променим тук с
С стрелката нагоре увеличаваме индексите, с стрелката наляво се движим наляво. Потвърждаваме с бутон M. Време за движение. Този параметър е времето, което машината ще върти съда, след като етикета бъде залепен. Препоръчително може да го зададем 2 секунди. В зависимост от диаметъра на съда може да бъде и повече, може да бъде и по-малко. Потвърждаваме отново с буквата M и сме готови за работа. За тези от вас, които са закупили машина с възможност за работа в режим 1 или 2 етикета, виждате тази опция. Сега ще изберем 2 етикета. Потвърждаваме с буква M. Процеп между етикетите тук го задаваме, в случая 4 мм. Разстояние между етикетите, това е разстоянието, което микроконтролера може да изчисли, за да бъдат равномерно поставени лицевия и гръбния етикет. Посредством приложението отново избираме 2 етикета. Дължина на преден етикет 60 мм, процеп между етикетите 4 мм, дължина на заден 30 мм, диаметър на съда 90. Натискаме изчисляване и приложението ни изчислява какви трябва да бъдат двата офсета и разстоянието между етикетите. Разстоянието между етикетите в случая е 9,64. Офсет стоп 1 е 4 и офсет стоп 2 също е 4. Време за движение 3:21. Потвърждаване SEM и сме готови за работа.